Среща между президента Румен Радев и Димитър Главчев няма да има. Потвърдено е вече официално от правителствената прес-служба. Вместо това Димитър Главчев е изпратил искане за освобождаването на Стефан Димитров от поста на външен министър и назначаването на Димитър Главчев и за служебен министър на външните работи. Прави впечатление, че не се споменава за смяна на земеделският министър Кирил Вътев. Сега на ход е президентът. Следим новините за евентуален негов указ, така че подробностите в емисиите. А сега отиваме към Централната избирателна комисия, защото Има такъв народ се регистрираха за предстоящите избори. Да чуем Станислав Балабанов. Балабанов, ако позволите един страничен въпрос, стана ясно, че Димитър Главчев се самономинира за министър на външните работи. Вашият коментар, издадено е и от него предложение за освобождаване на настоящият служебен външен министър Стефан Димитров. Как виждате вие това, тая функция 2 в 1? Ами това е така скритата мечта на Бойко Борисов от последните седмици. Не стана с Мария Габриел. Може пък да стане с Главчев. Да се самономинира, го изключвам, защото той изпълнява на практика това, което му каже Бойко Борисов, според мен, тъй като за нас отдавна е ясно, че господин Главчев е изключително сериозна политическа фигура, представена от ГЕРБ. Да не забравяме, колеги, той беше председател на Народното събрание от политическа партия ГЕРБ. Така че там се изпълняват, може би, за ръките на Бойко Борисов, но пак да ви повторя, аз винаги го използвам този момент. А ще съдите Христо Иванов и Продължаваме промяната? Техните промени в Конституцията докараха господин Главчев на власт със служебен кабинет, който е изцяло на ГЕРБ. Да не забравяме, че те избраха господин Главчев с техните гласове първо за шеф на Сметната палата, нали така? Така че, ако някой ще се сърди или ще обвинява, нито президентът е виновен в такава ситуация, нито останалите политически партии. Главните виновници за конституционната криза в държавата и политическа такава са Продължаваме промяната и Демократична България. За това казвам, Има такъв народ в следващия парламент, наистина ще бъде алтернатива и ще търси мнозинство, за да поправим тези грешки в Конституцията. Имате ли някакви съмнения относно честността на вота, ако външния министър остане Стефан Димитров или пък Главчев вземе тази функция? Надявам се, вижте, в България никога не е имало честен вот. Трябва да бъдем обективни. На 100% честен вот в България никога не е имало. Но съм малко по-оптимистично настроен, след като тези избори няма да бъдат организирани от наше МВР, в кавички, цитирам записа на Продължаваме промяната на Демократична България, от главни секретари, бивши на Продължаваме промяната на Демократична България, които са снимани с пачки и с пудели. Надявам се на малко по-честни избори, след като тия хора няма да се докоснат до организацията на изборите. Благодаря ви. И така, видяхте изявлението на ИТН, след като се регистрираха в Централната избирателна комисия за предстоящите избори.